Законодателната власт, която на свой ред почива върху народния вод, в президентския режим ръководителят на изпълнителната власт е избран пряко от народа и в резултат на това за дейността си се отчита не пред парламента, а пред избирателите, които санкционират политическото му поведение, като не го избират отново. Дювержер е прибавил и един полупрезидентски тип за страни като Франция, Финландия, Португалия, където президентът е избиран пряко чрез всеобщо гласуване, както парламентът, но правителството е все още зависимо от доверието на парламент. Следва да се уточни, че този междинен клас е оспорван от различни автори, които не виждат в него автономност. Т.е. всички страни потенциални кандидати за този клас могат да бъдат класифицирани отново в един от двата по-горе описани класа. На непосредствено по-ниското ниво се намира типологията, която взима под внимание системата на партиите и от което проистичат две разновидности. Въз основа на броя на партиите, т.е. Аристотеловата типология, се различават двупартийни и многопартийни системи. Еднопартийна система е, поне в нейните най-строги форми, не може да бъде включена в демократичните форми на управление. Въз основа на начина, по който партиите се нареждат едни към други или едни срещу други в системата, т.е. въз основа на така наречените полюси на привличане и отблъскване на различните партии се различават двупорусни режими, когато различните партии се събират около двата полюса на правителството и на опозицията, и многопорусни, когато различните партии се разполагат около центъра и към двете опозиции, дясната и лявата. Скоби. В случая еднопорусна система, където няма призната опозиция и следователно съществува само един полюс, не се счита за демократична форма на управление. Така, затваряме скобата и последно да кажа, тази втора разновидност, въведена от Джовани Сартори, има в сравнение с предшестващата поне две предимства. Позволява да се държи сметка за съюзите на партиите и като следствие, че има многопартийни. Законодателната власт, която на свой ред почива върху народния вод, в президентския режим ръководителят на изпълнителната власт е избран пряко от народа и в резултат на това за дейността си се отчита не пред парламента, а пред избирателите, които санкционират политическото му поведение, като не го избират отново. Дювержер е прибавил и един полупрезидентски тип за страни като Франция, Финландия, Португалия, където президентът е избиран пряко чрез всеобщо гласуване, както парламентът, но правителството е все още зависимо от доверието на парламент. Следва да се уточни, че този междинен клас е оспорван от различни автори, които не виждат в него автономност. Т.е. всички страни потенциални кандидати за този клас могат да